Какво става, хора? Това е Марио, това е Алекс. Сме сега един влог ще правим. Чакай там горе. Вижте, че тече нещо. О, нещо тече. Има някакъв работа там. Чакайте, хора, е съм малко ще дойда. Те не го снимах, то си спарде като конче. О, верно, че забрах интерт. И да, хора, сега ще правим един влог с тия две неща. Ще фърляме, ще чупиме, ще правим. Има таблет, кружки. Кружки, таблети, маблети, кормавети и така, дайте. И да, хора, като стигнем там, отиваме. Вау, се пръсне. Чакайте малко. Хора, ама стоят само. Сега ще отиваме, например, е от там някъде и сега ще снима с камерата. Той стои съм се. И да, хора. Вика, айде да рисуваме ни фърли. Хора, ние първо ще разгледаме малко, па после ще ги чупим. Влизаме, да. Е, тук. Ела сам за малко. Ела, Сашо. И да, хора, ние вече отиваме. И да. Е, там. Хора, сега ще играем кантно за хартия. Дем кой ще ме така. За хартия. Раз, два, три. Тя майката. Оп! Снимаш ли? Давай. Майко. Сашо. И хора, това е лампа. И да, хора, тия сега ще ги метнем. Да. О. Уф, а то работи. А то работи. Хора, чухме някакви звуци. Това не е добре. Чухме някакви звуци. Братле, стой малко. Оле. Чум, братле. Айде! Сашо, снимай! Да. Чай си, три. Земята, да. Засил. И хора, това е телефон Samsung, работи само, че няма батерия. Да. Бърджал ми е за тия телефон. Е, стой, виждате, че това работи. Няма батерия. Беба съм го. Има някой дет мера. Лили, какво стана долу? И хора, и последни два. Последни два. Мисля да го метна на момчето на главата. Ели! Това май ще е най-якото. Избега. Кошар, те пях? Я. Не бал съм. И. Ай така, по-поздрава. Скриви се. Скриви се, тя ще пиши. И хора, да отиваме на камбарата. Да, да, ще се включим. И отивам там. Да, хора. Не, тук не. Пейнтбол. Ей, това е добре. Да. Някакви тази хора. И да. Хора, къща на Марио падна. И да, хора, в момента ходим към кампаниатъра. Да, беше гумата кампанка. И покрива на Сашо и Марио падна. Не са поддържали къща временно.
Падна. И да, хора, за малко тук. И да, хора. Това беше яко. Да отвориме... Се повретри малко, да. Хора, май малко обича. Бъскев. Дали има шанс да падне? Какво ще паднах и паднах? Не, не, стои няма. Ох, майка ти бе. Сега да се качим горе. Еми. Влад. Мой хор се разсрах. Да, хора, взехме едно такова. Ей. Добре, чупи се. Дали ще по-малко? Арсаш. Хора, покатарихме се. Ето е гледката. Дай нагоре, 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 нагоре. Да. Го. Как ще се скачкали тук си? Майко, хора, гледайте. Това гледка. Има вероятност да падне. Те главата, така. И да, хора, вижте. И да, хора, вижте колко яка гледка. Цяла София се вижда, заклявам се. Това трябва да го направим клип. Дай, тази ще снимам влога и... После ще сня... После хора там отиваме. Не знам колко се вижда. Вижте си... Не, само... Ако не, само аз умарите ще ни чак. Да снимам. А тогава ще скачим. И хора, на камбаните. А, виж ли по... И да, хора, качихме се чак горе. Това е цялата гледка. Но ако ви хареса, знаете какво правите. Един лайк. Мисля, че горе долу този въобще не така трябва. Ако искате още такива видеа, знаете какво правите. И оле майко, оле майко. Това е дали не се коментите, с какво да падам лайк, дай клик. Хора, от много сила. Заклявам се. Цяла София се вижда. Да, хора. Завтра в школу я надену розовое худи. Худи бушка, ты походу не...